Здравейте и добре дошли в нашия канал Селски хроники с Диди и Тишо. Както виждате, отново сме на градината. Пролет и есен, все така ще бъде. Пролета подготвяме за летните култури, есента за по-зимните, като например зелена салата, марули. Ето тук вече сме взели расът, зелена салата и се подготвяме да ги съдим. Да, взела съм семена, също ще си посея за магданос. Аз имам на няколко места, ама искам още да има за цяла зима по възможност. Магданос, спанак и репички. Да. Също така, може да покажеш карфиола. Добре. Това, което не очаквахме, че ще се случи. Добре, чакай да обърна камерата. Ейте. Я да видим карфиола. Така, чакай. Ето, виж, лилав, не мога да повярвам. Обаче има лесни въшки. И по него, и по зелето също виждам, че има на места. Може, ако някой знае как някакъв съвет, имайки предвид, че сега е много дъждовно и дори да пръскам, не знам колко ще има смисъл тази цялата работа. Ако има нещо, което да дава бърз ефект, защото всеки ден вали, не знам, да не го отмие и да може да помогне, ще е най-добре. Да, само защото този вече карфиол, имаме доста зелки. Ами тук също е започнало да се завива. И тук се завива, да. Да. Ама този си е голям, където се лечи. Да. Иначе зелчици си има. Имаме и зелки, да, няколко. Навсякъде има, просто някои са по-малки. Да, някои по-големички. Ето, вижте, например, тази. Тук си направо скоро. Да. Ще си я късаме тук също. Трябва да дойдем да поразчистим листата. Да. Не мислим да ги оставяме да стават много големи, за да не са само ребра, така. Да е по... Не знам как да го нарека. По-крехка. По-крехка, да. Те би трябвало да са такива. Да. Ще си имаме зелки. Утре трябва да дойдем да се позанимаваме с листата, да ги изчистим. Ще си имаме зелки, ами ние вече сложихме киселото зеле. Купихме от пазара. Тези ще си ги късаме по-малко за салата, за готвене. А пък може да направим и малко и от тях. Да ги използвам. А иначе тук Диди дойде малко по-рано от мене и вече подготви лехата, която ще съдиме марулите. За момента смятам да насъда първо марулите, за да знам какво пространство като цяло имам и дали ще ми трябва изобщо втора леха или само с тази ще си действаме сега есента, зимата. Защото ние сме взели 60 марулки. Не мисля, че повече ще ни трябват. Впоследствие може просто да подновяваме, там да имаме, да допълна няколко, за да може да растат в различно време, да не са изведнъж. Да. Кела си расте много добре. Да, кела изглежда много добре, ще си късам и от него. Репички също сме взели, обаче тях няма сега да ги сеем. Не, сега аз съм ги взела. То бързо, само да засъда марулите. Единствено магданоза мисля да не е в тази леха, да бъде там, защото него не му пречи да го вали сняг, дъжд, каквото и да било. Да, тук имаме и мангот още останал, който вече не знам дали става. Нищо му няма, пак си е свеж, крехки листа има. Има и целина тук и тя си вире. Да. От нея мога да си замръза малко, че не съм. Целина, това тук беше? Ригана е там, мисля, че. Да. И мисля, че е време вече да вадим от цвеклото. Не знам да не би да... Още няма да замръзне, ама... Или просто да взема един чувал пясък и да го дозавия отгоре. И като идваме за марулите, да си изяваме по-малко с пресен за салата. Да, трябва, че го помислим малко. А иначе вижте самата почва колко е рохка. Диди съвсем леко с това. То даже е пластмасно. С този уред, да. Разрови, почвата си е много мека. Ето вижте колко е рохка. Черви, които... Ето тези... Напоследък засичаме такива черви, ларви, не знам как се наричат. Някой, ако знае какви са и дали са полезни за почвата или по-скоро са вредни, нека да сподели. Аз го махам, макар че те най-вероятно са отдолу този, просто по случайност така да ми скочи. За да знаем как да процедираме и да действаме. По-скоро ще ги махам. От време на време ми се появява по някое морковче. Добре, започвам, че рано ще се стъмни. Ти можеш да покажеш ти какво ще правиш. Да, аз тук имам един люляк от къщата си взехме.
Там го изкопах от двора, понеже него място, нещо друго ще засаждаме. И решихме да го докараме тук, някъде да си го сложим, да ни е по-цветно, по-ароматно. Само че не знам къде ще го слагаме. Трябва шефката да каже. Мисля, че дали да не го сложим тук, тази страна. Хем да скрива тук от къщата, няма да пречи. Няма ли да пречи, той като се разлисти, като цъфне? На какво тък му ще има някаква сянка малко и тук от тази страна. Иначе трябва да е пак по склона някъде. Добре, мога там да се Дай, сега ще го помислим и ще видим. Иначе всичко отгоре пада светлината, сянката тук на лехите. А пък така като отдолу по-няма. Да. То отдолу е по-скоро вечер, след обяд, при вечер слънцето там. И то вече не е толкова силно, когато застане там. Другия вариант е там в края. Но въпросът е, че не знам къде ще ни се падне беседката. Бараката? Да. Не, по-скоро там не. Там няма и много светлина, не знам дали ще му се получи. Може би първия път, където казваше, е най-добре. Ягодките есента изкараха повече на зеленина, отколкото на плодове. И тук може да видите, че преместихме малко от сламата в лехите. Ще разпръснем, може би да е равномерно. И по другите лехи, колкото се може малко да запази. Утре ще дойдем за такива щрихи. Да. Трябва да съберем и тези нейлоните и да сложим върху лехите. Да, това ще бъде най-вероятно следващото видео. Но и тук сме нахвърляли и за компоста неща. Трябва да преместим и тук от оборската торба трябва да сложим. Те вече чувалите са се разяли. С лопатата ще преместя тук. Давай, захващай се. Захващай, че ще замръкнем тук. Да, знам. Днеска бяхме по задачи в София. Но вчера ги взехме маролите и трябваше вече да ги засадим, няма как. Те, че не са скъпи, но пък защо да ги пропиляваме? Добре, как ще ги съдиш? Сега ще видя горе-долу, може би по 3 наред. Тук тази част ще запазиш където е кейла? Тук в тази част, да, може да се сложи там малко спанак. По крещата в един кръж има спанак, в другия репички и по средата вече маролите. Да, и тук тази леха, може би в следващото видео ще видите как ще я правим. Ще я направим като парник. Една дървена конструкция ще направим с панти, да може да се отваря, найлон и най-вероятно с тръби ще бъде. Ще захване найлона за тръбите и така, и да може да се отваря и затваря. Тази арка ще я махнем, ще я разгубим. Да, тръба. Да не пречи. И така. И Тишо пролета пак ще се я сглабя и така. Вече имаш опит как става. Да. Нали трябва да гаждаме на жената, иначе ще имаме проблеми вкъщи. Тази ни е реално най-удобната леха. Да, така е. Така, това не е ли много нарядко? Аз си представям и се надявам, че ще станат големи, пък и си оставам вариант, после може да си допълна по средата. Добре. Аз с идеята дали ще се хванат. Защото 60 бройки. Като ми останат, ще ги направя вече по-нагъсто. Да, ние гледаме хората се вземат по... Много. Някои хора по 400 бройки марули. Аз не знам как ги ядат толкова много. Ние сега 60 си мислим, че ще са ни изключително много. Но ще видим. Имайки предвид, че по това време наблягаме на туршията по-скоро. На туршията, да. На кисело зеленце. Да. Зимата ще ви покажем Диди прави уникална капама. Да, ще покажем. Тук чувам, че уредите за картици са се активизирали яко. Имало е слънце, сигурно. Постоянно се чуват. Ако и вършаха работа, ще да е супер.
Не се знае. Без тях може и по-зле да е бил. Да. Така. За сега най-добрият метод кенчетата. Да, поне при нас проработи. Добрият стар начин. Те, бабите и дядовците не са били шашави да ги слагат. И сме си оставили още тук полехите, където имаме някакви насъждения. Макар че има мрежа, но тук се компрометира нещо мрежата. Картицата е проби от някъде. Къде? В малката леха. Ето там няма нещо, което да вземе. Да, вземаше и марулите. Да. Пролетта. Направо си ги дърпаше. Марули, това беше направо нещо. си ги дърпаше цели и остава една дупка в самата леха. Не може огромна. да повярвам какво е това чудо. Да. Аз мислех, че ходи по картофи и такива неща, които отдолу може да хване като корени. А специално на марулята. Да. И ще видим де. Може да я поизкопаем тази леха, да видим къде има проблем евентуално. Това пролетта, като се захванем вече да ги пълним. Да, това ще бъде пролетта. Ние също така трябва да постигнем и самите лехи. Да, питахме на Диди баща и за идеи. И той ни направи ни колчета такива от този тип. Ще хванем отстрани и с една тел ще ги пристегнем. Нали, това беше идеята? Да. Не се бъркам. Да може да не се отварят. И също така има едни планки сме взели. Ще ги прехванем и с тия планки също да се прикрепят, да се уплътни по-хубаво, понеже вижте тук как се отвори. Това е, понеже изсъхна материала, беше мокър, изсъхна и направо се разкова на места. И станаха фуги между самите дъски. Тъй това нещо ще трябва да го правим. Но ще видим дали сега е по-добрият вариант или на пролет. Според мен сега, за да може след това да ги покрием с всъщност найлоните и да може да изкарат зимата им, че ще се разтегнат още повече. Да, също така всичките лехи ще ги покрием с геотекстил, нали така? Да, не, аз не знам защо найлони му казвам. Тези отгоре, така и така ги сваляме. Да, като това отгоре, което е. Ние ще ги свалим оттам, най-вероятно. То на тия ветрове няма как да оцелят там, така че. Да, може би няма да оцелят. И ще ги сложим тук, на лехите, за да може да ни излизат плевели. Сега като е по-важно. Вижте тук лехата, където бяха доматите. Като мочирахме с трева от двора на къщата и сме си докарали и семена малко. И на места си е избила тревичка. Та сега, като покрием с геотекстила, се надяваме да не расте повече. Но пък гледай тагетиците как почнаха пак да цъфтят сега есента. Кое? Тагетиците. Тагетици. Това е кое? Да не снимаш латинките, иначе тагетиците не, се цъфтят. тагетиците. Там също има, където бяха домати. Латинките и те се върнаха към живот. Да. Явно не обичат много топлото и жегите. Тук е даже колко пъпки има. А те си стават и много... Това специално тук е станало много голямо растение. Дали помагат за вредители, не знам, но нищо не пречи да ги има. Даже е по-добре, защото си разкрасяват градинката. Поне е красиво от далечко да го погледнеш с зелето. Да, я видим пак карфилчето. Не, че нещо, но ще ти отнеме време да изкопаеш дупка. Да. Няма много, то е рохко. Че аз съм на финал. Така ли? Добре. Семената не ми отнемат време като цяло. Добре, захващам се. Хайде.
Готов съм с люляка. Последно, тук ще бъде. Имаше драми, къде, защо, как, крайна сметка, това ще бъде. В интересна истината драмата беше, че дали няма да пречи тук на комшиите, тази къща, където са, на съседите, обаче те тук си идват веднъж годината, 2 пъти максимум. Да, те не живеят тук. Да, не живеят. А и толкова им пречи, че това, където е пораснало, тия плевели по оградата, те са от тяхната страна. Щяха тях да ги махат, така че за сега ще бъде там, пък ще видим. Ако има проблеми, тогава ще го мислим. Нали така? Да, нищо не пречи да го порежем или да го изкопам и да го преместим пак. Да. А ти сега какво правиш? Тук си подготвяме това пространство, си го разрова малко за... Тук ще сложа магданоз сам. Няма ли да замръзне този магданоз там? Не. Там не мислим да правим. Не, това е, че магданоза не мръзне, той си стои така. Сигурна ли си? Да. Добре. Аз не съм баба ми, сигурна, ама тя нейния си стои винаги така. Да. Аз съм малко по-невеща тия неща, така че ще се доверя. Съм взела 2 пакетчета, но ще разпръсна само едно. И ти си го разпръскваш така. Да, каквото излезе. Това е много семе. На малко разстояние. Или то не изниква всичко? Не верам да изникне всичкото, така че. А тук сега според тебе трябва ли да полеем за тези марули? Тя земята си е доста влажна. То е мокро, да. Че ние малко сме разкачили мъркучите. Вече. Баба ми трябва да има лейка некъде. Да вземем ли да ги полеем? Може, да. Не вземат пък да замръзнат нещо вечерта. Те не става чак толкова студено. Да замръзне няма, то не е студено. Да покажа за репичките. Като отидахме в магазина да купуваме, то е там специално за такъв тип фермерски неща. И оттам си взехме марулите и както и семената. И жената ме видя, нали, че си взимам репички. Аз просто каквито видях от стилажа си взех различни семена. И тя ми каза, нали, че ако са ми за сега, им препоръча да взема репички селесте. Тя ми ги даде и каза да ги запомна. Това са като най-добър вид за зимни репички, които правят по-малко листа и расте основно отдолу. Докато другите, каквито и да са, пак ще станат, но самите репички стават по-малки, а пък повече на листа растат. А пък на нас не ни трябват листа, така че и се доверявам на жената. На кой му трябват листа от репички? Може би правят и салати. За листа, ето. И смятам от коя страна да ги сложа. От тук. Да. От тук ще сложа, оттам ще сложа спанак, нали, малко да има. Ще е спанака, така че. Без значение, според мен. Ще си ги разпръсна и тях. Аз ще си сложа от 2 пакета. Ще видим този път как да се пазим от охлювите. Се надявам, че като е затворено, ще е по-добре положението. Не знам дали ще е чак толкова хубаво плътнен, че не мога да влизат охлюви. Те самите семенца може да покажеш с някакво, не знам, с някаква обвивка. Зелени, нали, с мръсните ми ръце. Да, ми бяха много странно изглеждащи. Аз и друг път съм виждала такъв тип семена, но нямам представа как са и защо са по този начин. И другите, които съм взела, са такива, с бял връх. Да. Аз с дядо ми си говорих, той каза, че е сложил вече и той марулите в оранжерията. Забрал е репички обаче. Му казах да вземе от този сорт. Какво са ми посъветвали, да. А тези семена са си Те латинка много ми е жал да махна. Покажи тези семена, да видим разликата. Те си, нормални семенца. Трябва да видим от някъде да си вземем и разсъд за зелен лук, да сложим и зелен лук малко. Да. А него къде ще го сложим? Между марулите? Между марулите. То няма да взема много. Да. Ще си ги поразрова малко.
Готови ли сме с всичко? Само спанак малко да нахвърлям и сме готови. Добре, аз мога да отида, значи да пълня лейката. Да. През това време. То си е доста влажна почвата, ама поне на марулките. Влажна е, то не спра да вали колко постоянно. Той утре го дава да вали. Което, нали, не е лошо. Все пак такъв е сезона. По-добре я вали, защото лятото с тия пожари, които станаха и на места и сушата, която е, ние, нали, да чукам на дърво. Не сме имали проблеми с водата. На много места имаха. И това не го пожелавам на никого. Надяваме се това нещо да се оправи. Ай, сега аз отивам да пълня лейката. За спанак последните 2-3 години взимам винаги от този. Те са огромни пакети. Матадор. Има доста от него. Тя баба ми даже сега, без да съди, пак е поникнал на старото си място. Но вече аз ще сложа малко да имаме и тук. То спанака се оказа изключително лесно за отглеждане. Постоянно само надхвърляш допълнително семенца и те си излизат. Май нямаме лейка тук. Няма. Ами, утре ще вали, ако не утре, като дойдем, ще ги поля. Да. Гледах, не намирам. Тя може и да си е прибрала вече за зимата. Тя не съди нищо зимата, освен спанак, нали? То все пак ще падне и роса после, така че. Много съм доволен от почвата. Да. Много добре се получава. С торфа, смес. Виж както в началото той беше такъв един като прах малко стоеше, а сега си е... Вече си стана почва, да. Олегна си. Да. Пролета ще напълним и другите лехи, ще купим още едно пале. Да. Дали цяло пале ще купим, дали... Цяло. Цяло трябва. Няма да ни стигне. Да, всъщност цяло. Не, понеже ние поръчахме от един сайт, но тук има един местен магазин наблизо, който може и оттам... Но той оттам да е пак е по-добре да е пале. Да. Но с камионче транспорта няма да бъде много. Да. Да си змия. Ето за това хора се градинарства с ръкавици. Ми не мога, беше ме страх, че ще... Защото ръцете, нали знаеш как ще станат? Ще се напукат, ще станат сухи. Няма, не можеш. Ползват се ръкавици. Още малко, то приключи вече. Зимата. Да ходим на топло. Добре. Вече. Но, преди да отидем на топло, трябва да покажем къщата, защото има много подобрения и не сме показвали нищо. Да. Преди да се е стъмнило и там. Айде, местим се. И ето, както обещахме, показваме какво се случва с къщата. Прогреса вътре. Ще става отворено да има повече светлина. Да, нека. Едната стая е почти готова с плъчките. Остава да се фугират. Да, вижте. Много сме щастливи. Вижте това мазе, което беше. Да, това пространство какво беше и какво стана. Да, как се промени. То като цяло всички помещения така. Да. Но това най-много му личи. Да, така е. Тази стая също е до половина, но там нали не е равно нивото и малко си го прави майстора, с замазка си направи. Да, поправи го и ще захваща нея, може би следващото. Най-накрая вече имаме готово табло с всичко. Включено, затворено, прикрито. Как се отваря? Не знам. Добре, няма да припомня сега. Не, ще го питам, нямам представа. Сигурно се натиска нещо. Да, но ето. И както може би видяхте преди малко, тук имаме и ток. Да. Ихо! Вече има ток. Така е. Тази стая за последно, така че... Да, тя ще бъде последна. И банята.
Най-вероятно за боядисването вече ще бъдем, ние ще се включим, даже да не кажа, че планирам аз зимата да съм по-свободна, така че по-скоро аз може би ще боядисвам. И имам идея да правя на двете спални задните стени, които са гърба на спалнята. Няма значение, примерно там ще бъде гърба на спалнята, на тази и на другата стая, просто ще бъдат в различни цветове, ще бъдат цветни, малко по-различни. Се опитам да направя една мазилка, която гледам в интернет, основно как я правя от TikTok. Първо ще експериментирам някъде на малко пространство, да видя как ми се получава като цяло и тогава вече. Или може да си експериментирам някъде вкъщи, при нас, да видим. Това е. Там може да има експерименти. Да. Аз мисля, че не сме показвали и отгоре камъните. Камъните и горе хидроизолацията, но там няма какво да показвам. Както виждате отново, да. Времето е прекрасно. Ето, вали си дъжд. Кално е навсякъде. Преди да има трева ще бъде така. И пътеки. Но ето тук как е цокала по къщата, как стана довара с вратата и тук цокала покрай гаража, който мислим, че стана много хубаво. Нали сме на едно мнение тук? Да. Другото, което стана на това по тази част, нали, гаража, където е да взема боя да пребоядисам вратите, както и входните на гаража по същия начин. И вече просто да избелим, да го направим бял. Временно, до година вече ще го мислим. Да. И евентуално до гарамата може би ще сменим и на двете помещения. Те са с по един прозорец. Да, тя е тази старата, дървената. Тук във ъгъла, където е. Казаха момчета с камъните, че ще го правят това нещо. Няма да има проблеми. Мивките също предстоят да бъдат монтирани, да бъдат сложени. И тук тази къща, където се вижда разликата, също ще бъде облепено с камъни и отгоре на самата колона също. Да не се вижда така, да стои грозно. И да нямат проблеми и те след време, защото на тези колони сигурно ще се стича вода. Хем за нас ще е по-добре, хем и за тях. Ами да, стрехата не е много голяма там, така че... Те не живеят тук и не могат да реагират на момента. Да, те няма и да разберат. Честно казано. Но това е каквито са промените по къщата. Ние казахме, че има много промени. Тия футини най-накрая ще се прихванат. Но за нас това си е много голяма промяна. Вече имаме пот. Да. Изцяло в една от стаите. Вижда се, съвсем скоро започва интересната част с обзавеждането. Да. Този майстора, който е с улуците, все още не е дошъл. И тук в момента може да видите как насика и се стича и мокри точно пред къщичката. Тя се изкара от одеялото и то ще се намокри. Да, сега ще го оправим. Го вкараме. Иначе така изглежда двора. Защо? Вече през есента. Не е мокро. Всичко почва да си променят цветовете. Не, стой там. Стой, ще ми изцапаш. Ще изцапа ли? То тя е суха, не е мърдала цяло. Не, стой там, стой. Сиче. Още малко. Иска да излиза вече. Еми да, тя цял ден си стои там. Да. Защо стоите мокри дъжда? Ако я пусна само ще обикаля и ще легне някъде да мокри дъжда. Там поне като си е затворена, стои в къщичката. Да. Тук на места, където имахме дупки в тревата, непоникна трева, сме нахвърляли семена с пясък. Се надяваме надяваме сега с дъждовете да се прехване и да се позгъсти тук. Да видим. На много лоша почва го сложихме и не го поливахме, според мен, него специално достатъчно. Както сме поливали тревата, така и него. Но... То си беше добре доскоро. Сега нещо му е станало. Тук за няколко дни го е поизсъхнал. Според мен си отдавна беше тръгнало на места да пожълтява. Но... Обаче тук още се събира вода. Да. Не чак толкова като преди.
Добре. Това беше от къщата. Да не ни бъде. Да. Прибираме се. Здравейте! Днес решихме да ви покажем как си правим едни бързи питчици, защото така ли че си правим за обяд за супата. И помежду другото ви ги покажем. Те са тип содени питки. Аз по такъв начин си ги правя. За тях ми е необходимо кисело мляко и сода, която вече съм сложила, за да може да шупва. Киселото мляко някъде около почти една кофичка слагам, близо. Около 300 грама да речем, защото не е пълна кофичка. Едно яйце. Разбърквам, абсолютно всичко бъркам, нищо не трябва да бъде перфектно, да бъде гладка смес или нещо. Да му се притеснявате. Ето вече содата е шупнала, може би за 2-3 минути стана. Добавям си малко зехтин. По принцип слагам и сол, но в момента имам извара, която трябва да употребявам. Може да сложите и сирене, може да не слагате изобщо. И си добавим извара в момента. Няма да слагам сол. На този етап започвам вече да добавяме брашна. Аз имам няколко отворени и просто си ги смесвам винаги. Тук имам пълнозърнесто и брашно от Лимец. Слагам докато не стане като каша. Ще ви покажа. Смесвам си ги. И слагам и обикновено бяло брашно малко, защото не ми стават чак толкова твърди питките. Макар че пълнозърнестото, то помага да са по-мекички. Когато добавим малко бяло, винаги стават малко по-пухкави. Таква каша става. Трябва още малко да се затегне, да не е прекалено течно. Проблемът е, че всичко правя на око. И не мога да казвам за точни грамажи. За някои неща мога, но сега специално за брашното в повечето случаи гледам на консистенция какво се получава. Може да си добавяте също и семена. Аз имам семена, ще добавя още. Няма да трябва да го месим или нещо да го правим по-различно. В самата тава го изсипвам по този начин, с лъжицата. И те си се оформят топчета. Не са, нали, перфектни, но стават. Днеска явно ни е ден за готвене. Да, там приготвям и загъбена супа. Крем супа. След малко ще довършвам и нея. В сезона на гъбите. Не, че нашите са домашни. Да, и във фурната се пече и кекс. Общо взето в неделя имаме възможност да правим такива неща, да готвим повече. Да си отворя да сложи семена. Не прекалявам, отгоре слагам по същия начин за окраса малко. Сега зависи кой колко обича. И започваме подреждането. Аз си ги правя в краищата. Не много големи, но пък и да има достатъчно разстояние. Вече зависи колко ви дойде сместа. Въобще не се притесняйте, че изглеждат по такъв налет начин. След това, като се спекат, изглеждат доста по-добре. Ще покажем резултата после. Да. Слагам по краищата, за да не ми се отваря, да не ми се припокрива хартията. Не обръщайте внимание, тя е, може би, трета употреба вече. И кротони пекох на нея. И какво варех, не знам преди това. Мисля, че сандвичи. Но след това вече я махам. От тази смес си стават 6 прилични хлебчета. Просто ще ги направя малко по-големи.
И сега вече те са достатъчно лепкави, за да може да сложите малко семенца отгоре, като да не паднат. Просто за украса. Бързо, лесно. Става и за самотни мъже, и за малки деца да правят, и за мързаливи домакини като мен също. Си мързалива домакина, днес колко неща сготви? Да, но за сметка на това пак през седмицата по-малко ще готвя. Това са вече готовите хлебчета. Ето какви стават. Не са много надути, но стават за сандвичи. Аз лично с тях си правя и сандвичи, си нося за работа, така че надявам се да ви харесат. Това беше от нас за тази седмица. Надявам се да ви е било интересно видеото. Очаквайте и другата седмица с нови подобрения по къщата. И приключения. Да. От градината, естествено. Да видим дали ще се прихванат марулките и дали изобщо ще излезе нещо. Защото още не сме направили конструкция. Ще видим кога ще успеем да направим и разчитаме на късмет повече. Сега захващаме се, следващото видео ще гледате как я правим, обещавам. Айде дано. Но това ще разчитам. Да. Да успеем да направим за тогава. Да. Ами, както винаги, ако видеото ви е харесало, палеца нагоре, абонирайте се за канала, за да получавате известия, когато качим ново видео. Така много ни помагате да развиваме канала си и до нови срещи! Чао и до скоро! Кажи чао, Черни!